about no? Чакай! Трябва ли? Не го справя. На бак бие. Абе, то не е ли? Мирише ли? Я виж, мирише ли? Да! Я, чакай да не ме гледа камерата, да ще го приближа. Чакай, мързи малко, не. Не, мирише, бе, не мирише, бе, защо не? Аз виж как става, бе. Ще изчукам, бе. Ох. Дойде. Прило!